Какво знаеш за времето? Не знаеш нищо. Времето липсва, нямаше ме 4 месеца нямах. 21 в Америка, пиех бренди и бърбан. Това ми бяха преките пътища, докато всеки бе вкъщи. Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде? Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде? Косата й е черна и къдрава. Аз работя дълги часове в ресторант. По случайно се барменажерката и всеки ден гледам да съм поне добре издокаран. Впечатлявам я и нещата ескалират към това да заживея в колибата й. Там търся чисти отношения, спя и пуша цигари с нея, има тръпка, но какво време стана? Стана време да тръгвам. Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде? София ме ужасява. Бяхме се разбрали друго. Сега иска от мен пак да си правя труда. Гледаме дъжда и знам какво да мислим. Може и да бъркам, а може и да е истина. Аз няма да съм спасен утре, края на годината и имам мисля, че не съм сигурен какво точно правя. Не знам дали работи да си воден от желания. Не знам какво е да си влюбен. Не знам точно коя ще срещна в други ден. Но е добре дошла, ще има огромна софра. Ще бъда отгоре гол на масата. Готини вилици, но ги бутам на пода. Дошъл съм тук да върша работа. Само не ме гледай с тези очи. Само не дей да ме гледаш с тези очи. Греховете ми се трупат. Проповедника е мъртъв. На кого мога да благодаря за добрия номер, чия ръка мога да стисна? Някой в тая стая ме предаде, защото половината не пасвала. От тия работи боли, аз също съм ги приказал. На къде отиваш? Само не ме гледай с това отиване. На къде отиваш? На къде отиваш? Накъде отиваш? Накъде? Казвам чао на проститутките на гарата. Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде? Казвам на един от 60-те глупака на ескалатора. Мръдни малко. Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде? Казвам на едрата жена с ножа. Пусни да си ходим. Накъде отиваш? Накъде отиваш? Накъде? Споменах на родителите си, че е време. Накъде отиваш? Накъде отиваш? Успех, момче. Само не ме гледай с тези очи. Само не дей да ме гледаш.